Здравейте и добре дошли в Vlogmas ден 8! Хелло, здравейте! Днес имаме специален гост! Мартин се завръща в Vlogmas! Да, радвам се отново да бъда част от Vlogmas и от коледните видеа. И аз много се радвам. Между другото, хората пишеха и искаха да отваряш календари и да бъдеш гост тук. Така супер, че изпълняваме. Ще да, не само тяхното, но и моето желание. Аз също много се радвам, че си тук. И днес ще отговаряме на коледни въпроси. С които се надяваме да повдигнем вашия коледен дух и освен това и вие може да отговаряте за себе си с тях заедно с нас. Мисля, ще бъде забавно. Да. Мисля да започнем с първия въпрос, който е: коя е любимата ти коледна песен? Добре, ти знаеш ли твоята? Да, макар че се колебая между две, знам моята. И коя тя? Колебая се между клишето All I Want For Christmas на Мария Кери и Let It Snow. И мисля да заложа на Let It Snow. Не трябва Let It Snow. Да, Let It Snow, Let It Snow, точно тази песен, защото хем е класика, хем не е. Добре, аз трябва да видя твоя Spotify лист. Плейлист, да. Коледният плейлист в Spotify. Сега, един момент. За да се подсети коя е моята. Можеш също така да ми кажеш само думичка или заглавие или изпълнител. Аз предполагам, че ще се сетя коя е песента. Така. Baby, it's cold outside. Да, специално това е с Джон Ледженд и Келли Кларксън. Не държа да е тяхта версия, защото има и други. Да, това е, между другото, е саундтрака от Elf. Там е оригиналната мисичен да, версия. Да, нямам спомен, между другото, че от саундтрака е. Да, пеят я в на баня ли беше, как беше, не си спомням, но я пеят, да. Добре, но мисля, че това ми е любимата. Не е най-типичната коледна песен, но... Изобщо не очаквах да кажеш. Това е първото, което се сети. Много яко! Аз също се сетих сега и за Last Christmas. Помислих се, че тя ще ти е, например, или нещо такова. Да, има доста. Готин избор, джаз избор. Иначе любимия ми изпълнител е за коледни песни. За коледни песни е Майкъл Бабле. А мен Веселин Маринов. Знаете ли? Много ме яче в Spotify има една песен на Веселин Маринов, която се казва Коледен сън. И аз много я харесвам, обаче я няма в Spotify. Ако някой знае как се качват песни, нека Меки, да няма. Ще ти казва, че има се едно. Не, няма я. И ме яче я няма. Иначе много я харесвам в YouTube, я слушам. Така че не се смей на Веселин Маринов. Също сме Майкъл Бубле, съжалявам, Веско. Да, знам, че ти е Майкъл Бубле. Неговите са най-яки. Да, най-коледно настроение създават. И наистина е вярно, че дори да не е коледна, песента, като го чуеш и сеш за коледна. Неговите песни всяка една звучи като коледна. Така, продължаваме с втори въпрос, който е: какво обикновено има на трапезата у вас в коледната вечер? Като при нас по-скоро мисля, че по-големия празник е Бъдни вечер, отколкото Коледа. Поне в България е така. Тогава се събираме и тогава има най-много ястия. И специално за Коледа, понеже такъв въпрос, предимно месо се хапва. Да, хората са навсякъде зажаднели след да, постите. Да, толкова зажаднели, чак не могат и на 24-ти някой яде месо. Да, виждала съм. Имам такива познати, но да, месо свинско. Предимно свинско, да, аз това съм забелязала на Коледа. А на Бъдни вечер, може да кажеш някоя любима твой или... Ами специално вкъщи на Бъдни вечер се хапва типичните неща, които са за всяко едно домакинство. Сърми, чушки с боб и с ориз, салат снежанка. Домашно направи мама. Много яко! Да, това са най-типи. Разбира се и домашно месена питка. Да, мислех, че няма да се сетиш и ще остане за мен. Но питката, чушките, да, всички тези неща, мисля, че всички ги имат. Това, което ми се е запаметило още от малка, че винаги, понеже съм много ястия, едното от които винаги са плодове на масата, има.
Да, или ядки. И ядки също, ако трябва да запълва бройката до необходимото. Точно, да. Това за мен е истински героизъм, да може за един ден да сготвиш толкова ястия и да ги сготвиш добре. Браво на всички домакини, които го правят. Да, наистина е похвално, да. И е доста, доста труд. Много. Следващия въпрос е: какъв е твоят най-ранен коледен спомен? Най-ранен ми коледен спомен са още от ранна детска възраст, когато Коледа всъщност нямаше. Големия празник по това време на годината беше Нова година. И подаръците се подаряваха точно на препосрещането на новата година. И Коледа беше празник, който просто се отбелязваше, така да го кажем, на 7 януари. Вау, аз не съм живяла. А пък бъдни вечер, мисля, че беше на 6. Не съм живяла в твоите времена. Да, това е много отдавна. А по-малките от вас, които гледат, може би даже не знаят за това нещо. Да, най-вероятно. Но да, просто по времето на социализма Коледата не е било празник. Нито е било почивен ден. И началото на 90-те, когато аз, нали, съм и първите спомени, все още не се беше наложило като празник. Много интересно. Да. Макар че, да, аз може би точно първите години от 90-те, аз няма как да си ги спомням, защото съм била много малка и затова вече имам спомен за Коледа. И си спомням, че пък всички не казваха дядо Коледа, а казваха дядо Мраз. Това е нещо, което ми се е запаметило много силно в съзнанието. И не знам какво да кажа за Коледа. Аз си спомням, че се събирахме, между другото, цялото семейство тогава. Повече се събирахме, отколкото сега. Събирахме се у баба ми, идваха всички на гости, дори брат ми се прибираше, който винаги беше на някъде, но и той се прибираше и празнувахме всички заедно, отново с много ястия, едно от които плодове. Да, това между другото и Снежанка е от дядо Мраз. Снежанка, мисля, че няма на запад. Snow White, ама то е, може би, онази Снежанка. От тя, може би, тази Снежанка от приказка. Да, май. Но иначе, като погледнеш на запад в украсите, никъде не виждаш Снежанка. Като се замисля, да, няма Снежанка. Снежанка е руско дело. Аха. За да има дядо Мраз. Много интересно. Така мисля, да, не съм на 100% сигурен. Ако някой знае. Ако някой знае на 100%, има доказателство, може да го напиши долу в коментар. Да, това би било интересно. Следващия въпрос е: топ 3 любими коледни филми. Много се радвам, че са топ 3, а не само един, защото не мога да избера. Да. Имаш ли готови отговори, защото аз имам някои, които изкачат вече със знанието. Добре, давай. На първо място, Сам вкъщи. Отново клише, отново класика, но аз избирам втората част, която е в Нью-Йорк. Много я харесвам и за мен е някакси по-специална. Първата е супер забавна, може да се спукаш от смях, обаче на мен втората ми е по-любима. Ако искаш, ти кажи първото ти. На мен също ми е... първа позиция ми е за... Естествено. Само вкъщи, разбира се, но категорично първата част. Ти си категоричен за първата част. Това мисля, че е първия избор на абсолютно всеки един. Моят втори избор е Deck the Halls или Космическа Коледа. Много обичам този филм. Не знам защо, има нещо специално. Може би защото всяка година го даваха преди по телевизията и просто е останал като част от Коледа за мен. Не знам, много го харесвам. Твоят? Моя избор е It's a Wonderful Day. Life. Да, грешка. Wonderful Life. It's a Wonderful Life. Той не е типичен коледен филм. Даже може би много от вас са го гледали. Той е доста стар. Стар филм, 46-та година или нещо от сорта. Но е така доста смислен и наистина е много хубав. Третата позиция? Да, искам да кажа първо, че аз също мислех за него. Миналата година съм направила видео, в което можете да видите любимите ми филми. Той присъства там, любимите ми коледни филми. И сега се чудих за него дали да не го кажа, но за трето място избирам Love Actually, защото това е класика. Това е филм, който наистина много харесвам и е много специален и мисля, че много хора харесват. Да, но и аз мисля, че Love Actually е моето трето място. Поради факта, че като цяло няма много коледни филми, които да са струващи и да ставащ и да са, да има някаква смислена история зад тях. Обикновено с повечето са комедии. Някакви банални, да.
family friendly. Да, и със слаба актьорска игра, и със слаб сценарий, всичко и е доста слабо около тях. Да. Съжаление, не знаем защо, не се инвестира много в коледни проекти. Съгласна съм, че е така. Може би просто хората ги е страх, че не могат да надминат сам вкъщи. Да, макар че ми прави впечатление, че примерно сега в Netflix, като гледам, има доста коледни неща. Но всичките са ниско бюджетни. Пак, повечето от тях са... Просто да има да гледаш нещо за коледа, но аз не обичам такива филми да си го въврем с тях. Аз понякога обичам, ако искам просто да си пия кафето, да си хапвам нещо след обед и да си ровя на телефона през това време, е супер някоя комедия с ниска оценка. Вярваш ли в Дядо Коледа? Защо вярваш или защо не вярваш? За съжаление не вярвам в Дядо Коледа, просто причина, че... Просто причина, че Валери трябва да светне елхата. А не Дядо Коледа. Не вярвам Дядо Коледа, защото по мое време нямаше Дядо Коледа, имаше Дядо Мраз, както споменахме. И въобще цялата магия на Коледа я нямаше. И това е причината... Макар че пак имаше историите с Дядо Мраз, че ти носи подаръци, казахме на Нова година, обаче не на Коледа. Нямам спомен да съм вярвала. Аз не съм вярвала. Даже ми е странно, че има родители, които казват на децата си, че децата вярват. Още като малка ми беше странно, като знаех, че някой вярва в Дядо Коледа, защото аз никога не... Никой не ме е лъгал, че има Дядо Коледа и че съществува. Не, между другото, не, като цяло не е лоша идея, защото им това е мотивация за децата да бъдат добри, за да получат подарък накрая. И нали, че, идеята, че трябва да на... Да дадеш, че да получиш. Да, това е хубава идеята. Да. Каква е любимата ти коледна напитка? За жалост няма много коледни напитки, които да... Да, мисля, че това е въпрос, който е по-скоро подходящ в щатите. Там имат супер много напитки, не знам защо при нас няма. Там имат Eggnog, имат Christmas Punch, имат още хиляди коктейли дори. Тук единственото коледно, което сещам е топъл шоколад и греяно вино. И греяно вино, което пък е немско, но поне е... Е, поне е по някакъв начин популярно и да. Тук. Да, и аз се сетим за него. Греяното вино като цяло май не съм фен, макар че тези плодовите не са лоши. Малиновите са много приятни, да. Така че бих казал горещ шоколад. И аз съм за горещ шоколад. И другото, което е някакви коледни чаеве. Да, супер! Канела, ябълка, джинджифил. Добър отговор е. Ако вие обаче се сещате за някакви напитки, можете да напишете долу в коментарите. Ще бъде много интересно и даже може да пробваме някоя рецепта, да я заснемем за видео. Аз ще потърся и неща в интернет, които може да имаме. Давайте идеи, защото ни се пият коледни напитки. Да, харесала съм една, която е... Включва алкохол, горещ шоколад с алкохол. Мисля, че е много приятно за вечер. Има потенциал да ми стане любима. Да, ще разгледаме още. Моля ви, напишете и вие, ако знаете. Какъв е твоят коледен лист или списък с неща, които искаш за Коледа, за новата година? Предполагам, че не съм изключение от останалите хора, които искат здраве, щастие, успехи и нормалните неща за всеки един човек. Така една че... нова, по-добра година. Да. Зашеметяваща 2020-та. 2021-ва! Да, 2020-та си беше зашеметяваща. Така че искаме положително зашеметяваща 2021-ва. Защото всеки... Предполага, че иска вече да затвори 2020-та зад гърба си. Както каза Рос, This year was supposed to be great. Тази година се предполагаше, че трябва да е страхотна 2022, еднакви числа. Не. Да, беше различна. Да. Запомняща. Ще имаме спомени от нея. Вероятно, ще учат за нея. Какво мислиш за зимата като сезон? Харесваш ли зимата? Харесваш ли снега? Как се чувстваш в този сезон? Зимата я харесвам, да. Не ми най-любимия сезон. Най-любимия ми сезон е пролетта. Мислех, че ще кажеш лятото, защото знам, че обичаш пролетта, да ти е толкова. Пролетта, но по-късна пролет. По-късна? Може... О, такава е перфектна. Да. Май месец, ми е любимия месец. Да, и на мен ми е най-приятно. Май ми е любимия месец. Зимата ми харесва.
За жалост, не са толкова снежни зимите, колкото преди. По-скоро са кални, кафеви са, не са бели. Да. Зимите в България. Аз си спомням, като бях дете, че имаше едни огромни преспи, сняг над коляното стигаха, като ходех сутрин на училище, и това вече го няма. Определено времето много се е променило от тогава. И тогава ми харесваше, макар че пак е неприятно да ставаш сутрин рано и да ходиш в този студ. Ако е уикенд и си вкъщи, или сега, както е извънредното положение, мисля, че ще да е готино да има един сняг. Да, даже най-големият ми зимен спомен е от точно един такъв сняг в Плевен. Беше на нова година. Заваля зверски сняг. Мисля, че беше някакъв 2001-2002 година. Заваля зверски сняг. Около 10-я ми рожден ден. Толкова сняг имаше, чак се провали коледния концерт на новогодишния концерт в центъра. О, тогава имаше такива неща, да. Да. Между другото беше много яко. Имаше, беше супер, като имаше да, всяка вечер програма. Да, и се събираха хората, да. Неща, които сега не ги няма. Имаше супер много нещо. Концерти на центъра в Плевен. Дори и когато станеше време за избори, и тогава пак имаше супер много концерти, сега вече няма. Може би, защото няма толкова хора, не знам. Няма представа. Но да, тогава беше много приятно, защото освен че беше големия сняг. Да. Ама на следващия ден, като събудиш, беше още повече, нали? Много яко. И за съжаление за такива дни ги няма вече почти. Няма. Между другото, дори и в Дания е така. Говорих си с мама точно това преди няколко дни. Дори там, където е толкова студено, преди 10 години, например, там супер много сняг имаше зимите, тя като ни разказваше, докато сега почти не вали сняг и пак е така мокро и неприятно, както сега. Но пък имам един спомен, когато бяхме там с теб на Коледа. Точно на 25-ти се събудихме и имаше изненадващ сняг. От нищото беше дошъл през нощта и сутринта излязохме на сутрешна разходка в снега и беше много приятно. Да, наистина това беше хубав спомен. Супер изненада. Кой е твоят любим коледен аромат? Може би на мен ми е любим ароматите, които са на свещите, на Bath & Body Works. Има някой, тази с махагона обичаш ти. Да. Тази ми е любима, предполагам. Има и много други, които сега не мога да кажа конкретно техните имена. Също така на канела. Мандарини. Това е мандарин. Мандарини е моя, да. Да, мандарините ги свързва човек определено с, коледа, коледните да. Празници. И съгласна с този период на годината, декември. Mm-hmm. Винаги хапваме мандаринки тогава. Този въпрос не знам дали ще можем да отговорим на него поради обстановката, но някои събития, които ще посетиш тази Коледа, списък с събития, които ще посетиш, ние няма да посещаваме. Ще посетя различни позиции на дивана. Тази година... На дивана, че... да. Да, и на масата, на трапезата, на масата. Да хола, масата за хранене в трапезарията. Да. Горе-долу това ще са позициите и местата, които ще посетя. И планирам да посетя следващите седмици до Коледа. Да, всички ще сме така. Следващ въпрос. Коя е твоята любима коледна играчка? От Елхата, тази, която е на Харлдс. Определено. И на мен, те даже я знаят. Най-ми харесва, защото е... Празнична, красива. Празнична, красива. Личи си, че е по-скъпа от останалите. И носи спомени. Да, и носи спомени от Лондон. Да, беше готино. И на мен тя ми е любима, наред с тази, която има вътре нещо като дрян и сняг. Красива е според мен. Едно място, на което би искал да празнуваш Коледа. На първо мисъл се сещам за някакво място, което е много снежно, което със сигурност ще има сняг, което да е студено и да има цялата тази коледна атмосфера, която е характерна за празника. И това място, което се сещам и желая да го празнувам заедно с теб, Лапландия, може би. Родното място на дядо Коле. На дядо Колю. Между другото, имал съм шанс да отида там. Но
трябваше да съм без теб, така че... О, това е най-милото! Тогава се отказах. Това е много мило. И аз мисля, че съм за Лапландия или за някое друго място, на което ще има много сняг и си в някаква малка къщурка. Тези, например, в Швейцария, пред които пред теб се открива една огромна, снежна, красива гледка. И се радваш на камината, и на гледката, и на хората, с които си. Да, да не сме само двамата, ами да сме голяма компания. Иначе ще е малко скучно. Това би било още по-яко, защото ти има много възможности за атракции, зимни атракции, които е хубаво да ги споделиш с повече хора, за да има повече атмосфера и да е още по-приятно. Със сигурност. А според теб има ли някое място, сега този въпрос си го измислям, което е прехвалено с, как се казва, все едно има статут на най-коленото да. Място. Но всъщност според теб не е така. Не се сещам за някакво такова място. А коледно място, Виена е популярно коледно да. Място. Но не смятам, че е прехвалено. Не. Аз малко мисля, че е прехвалено. Виена ли? Да. Украсата е яка. Наистина си личи, че има супер много украс. Обаче имам чувството, аз не съм била в Прага, но по снимките, които гледам, имам чувството, че там е по-готино. И, например, в Берлин също съм виждала много готини неща, които са по-впечатляващи от виенските. Не знам. Иначе до сега от тези места, които сме ходили, коледните най-ни харесвам, поне на мен е миналата година в Колмар и в Алзас. Само че това беше по-миналата година. Колкото и странно да е. Да, и аз само се бъркам. И на мен там много ми хареса. И в Кьон се водеше, че трябва да е много голям и хубав пазар, но ето ти едно, може би, по прехвалено място. Така че, да. Може би пак основното е, че липсва сняг, липсва атмосфера. Докато в Алзас даже заваляе сняг. Вярно, че заваля сняг. И там, да, на пазара беше много готино вечерта с светлините, беше приятна обстановка. Да. Вярно. Имаме влог! Който не го е гледал, ще го оставя тук. Има и влогове от Виена, така че сами може да направите сравнение. Да! Много благодаря, че беше гост. Моля. А всъщност не е приключило гостуването ти, защото сега какво ще правим? Ще отваряме календарите. Добре, сега отваряме ден 8, нали така? Ден 8. Добре. Аз ви казах, че бавно се приближаваме към 10 дни, не ми вярвате. Започваме с профюжън. Добре, да. Профюжън. Нещо дълго. Сигурно пак е някой молив. Може и да е четка. Но е четка. Четка! Ето е четката. Ето я. Уау! И е преливаща. Страхотно. Може ли да я пипна? Мека, но не е прекалено. Добре, следващия календар, който грабна ето този на Essence, номер 8, 8 ми е любимото число. Да, знам. Така че супер, че точно на 8 декември отварям календар. Да! Май кремче някакво. Да, крем за ръце. Пише, че е хидратиращ крем за ръце и в миналия им календар имаше и аз ги харесвам техните, най-вече защото са мънички и се събират в дамската чанта много лесно. Не усещам аромат. Следващия календар. Rituals. Може би един от любимите ми тази година. Така поне като ги гледам. Красив е. Е в десния прозорец на духовната врата. Голям е. И е пак само чисто крем за тяло. Много хумираш. Може да се го припомня. Да. Ох, много е нежен. Кутийка номер 8. От кой календар ще избереш сега? Следващия, който избирам, е този на Катрис. Добре, само че пликчето е отвън. Който, доколкото разбрах, всички много се вълнуват за него. Да. Ето го пликче номер 8. И вътре имаме палитра. Която е щупен. Която е минал някой през нея. Това е палитра с коректори, която си спомням, още като живеех в Плевен, че съм си купувала и си я бях изхъбила до край. Има различни цветове коректори, всеки цвят отговаря за нещо различно на лицето. Например, зеленото неутрализира червенини. Следващия календар е този на Yves Rocher. И код номер 8 е
нещо маничко. Парфюмче. Да, приятно е. Харесва ми. Всичките тези ли отворихме? Нивея. Уи. Календара на Нивея. И номер 8 е ето тук. И номер 8 е отново крем мишче. Ох, имам чувството, че се наговарят, аз ти казвам. Крем за тяло, нали? Или не? Ми кер крем някакъв. Те може би някои от техните пак кремове могат да се използват за цяло тяло, доколкото знам. Искам да го помириша, ама Нивея мириша много чисто. Ето тук последния, ето тук, долу в мен. Този е с бързо подпиване и 24 часа хидратация. Yeah. Той е запечатан и не мириша. Ето го и календарът на Kiehl's, който е последен. Заповядай. Нето е номер 8. Оф, пак ще е някое серумче, сигурно. И отново Midnight Recovery Eye. Околоочен крем! Юху! Супер! Страхотно, не съм го пробвала него. Това е същата серия като онзи серум, за който ви казах, че има бестселър. Така че има околоочен крем, който най-накрая мога да пробвам. Отворихме всички кутийки, така че е време за giveaway! Днешните награди са много специални, като започнем от това трио с тоници от Pixi Beauty, сред които има и известният Glow Tonic. Продължим с палитра с сенки на NYX, както и четка за нанасяне на сенки. Имаме очна линия, молив за вежди, червило и молив за устни в еднакъв цвят. Имаме продукт за контуриране на скули, както и руш и мицеларна вода. Правилата за участие, както винаги, ще са долу в описанието. Много ви благодаря, че гледахте това видео. Надявам се, че сте се забавлявали с него и че сте отговаряли за себе си на тези въпроси и сте се замислили за някои любими ваши спомени. Ако е така, ще се радвам да дадете палец нагоре на видеото, да се абонирате за канала ми и ще се видим още утре. Чао и целувки!